Това остана от дома ми. Всичко, което има, труда на цели три поколения, на баба и дядо, на майка ми, на мен е унищожен. Комина на старата ми част е изкъртен и съборен. Таваните на старата част на къщата са върху имуществото, върху тях са съборени и стените. В новата част всичко е унищожено. Аз нямам вече абсолютно нищо. Това беше жилищната ми сграда, строена 1927 година, 2 метра висок таван, разположена на три имотни граници, основно ремонтирана и уширена в периода 1992-1993 година, съгласно издадено разрешение за строеж от община Габрово, с потвърдена от законност на извършеното строителство от Габровски районен съд с решение номер 100 от 3 юни 1995 година, което е окончателно, не подлежи на обжалване и е добило законна сила на 3 юни 1995 година. От събраните по делото доказателства се установява по безспорен начин, че извършеното строителство съответства на издаденото на собствениците на имота строително разрешение. След 15 години, по инициатива на община Габрово, Районна дирекция Национален строителен контрол Габрово създаде серия документи с невярно съдържание, между които и констативен акт номер 37 от 1 октомври 2010 година, с който обяви, че е трябвало да се ошире на запад, а не нагоре, въпреки че на запад е чущ имот, а цялата ми северна граница е със съществуващо застрояване от 1927 година и надзидът на таванския ми етаж е 165 см. Жалвах се в районна прокуратура Габрово, назначена бе проверка от ОД на МВР Габрово, която при направеното замерване установи, че надзидът на таванския ми етаж е 148 см, а след това разследващия полицай даде справка. При направеното замерване височината на таванския етаж е 148 см до ръба на тухления зид. Оттам нагоре има бетонов трегер и става 165 см, няма законно нарушение. Прокуратурата стъпи на тази лъжа и 4 години на всички нива, от районна прокуратура до Върховна касационна прокуратура, никой не видя какво показва снимката за височината на надзида на таванския ми етаж. Административен съд, изпълнявайки договорката си с дирекция Национален строителен контрол, потвърди на всички нива нищожната, противоречаща на съдебно решение номер 100 от 3 юни 1995 година заповед номер ДК-02-30 от 2 май 2011 година с порочни решения и в резултат на всичко стана това. Ето, ромната полиция ми пази, да не би случайно да им противодействам. Знаеш ли нещо, аз съм видя ли мое име, което няма го получи, но видя ли моя слика? Събаря се всичко. Момчета, ако някъде ме събирите по телевизия и насам на там, може да я съдите. Ето, това е. Нямаш право да ги снимаш. Аз си снимам къщата. Без тяхно съгласие. Аз си снимам къщата, не снимам тях. И буклука снимам. Днес, 10 часа, къщата ми вече представлява това нещо. Избита е дупка на северната стена, за да може да се вземат личните ми вещи. До сега се работеше върху тях. Въпреки моето несъгласие ми се вземат насилствено вещите и се слагат в кашони, без да се гледа къде какво има. Не хвърляй! Махни се оттам! Да, аз съм, да. Да, да, да. Ето ми се хвърлят да, вещите. Много неприятно. Да, айде, че няма време. Какво се става това? Там чаршата и постели. На виришка се изнасят. Работи се. И нямам право да стигна до вещите си. Това е властта, която имам. И там по стени не ще да дреги. Може ли да плати? Може ли да плати? А те?
Камарата расте. Събаря се. О, спри! Спри и да ми се извадят вещите. Айде по-бързо, бе. Моля ти се, искам да ми се освободят нещата. Вещите ми да се извадят. Не ги влачи. Не хвърляй по земята. Заваля дъжд и цялата къща се напълни с вода. Използвах каквото ми попадне. Корито, съдови от приятели, дългото корице на бистра. Използвах легена, кофата на Мариана, само и само да тече в тях, но въпреки всичко ужасът продължава. Вече някакъв кошмар е. Капането продължава, имам заложени съдове, домакински, каквото ми попадне, кофичко от кисело мляко, само да хвана теча, да хвана всяка капка, но въпреки това теч има все по-обилен. А тука тече точно върху контактите и се наложи да им направя заслон с ламаринка и закачалка за панталони. От прозореца също тече. Прозорците са целите мокри. Ето така е, навънка спря да вали, обаче тука продължава. Това е мокрежа по стените и тавана. А в дъното са натрупани строителни отпадъци, с които е затворен входа ми към банята и туалетната, към стаята на етажа. Над тях в белия найлон виси бетонова града, заедно с строителни отпадъци, варов разтвор, парчета тухли и вода, които всеки момент могат да се сгромолясат и да помитат всичко под себе си. Така е в кухнята, заредила съм легени, за да капи над тях. Капи по ширма и той трябва да се отече. Ето, над хладилника и фризера. Тавана капи. А в другата посока на ширма съм поставила, над прозореца. Насякъде, където капи, съм се заредила. Отделно капи в мивката. Да. Решиха, че е в законно нарушение. Слъжа. Имаме власт, съд, полиция, прокуратура, всички са един умрук срещу населението. Вече цяла седмица аз съм затрупана под земя. Ето така изглежда къщата. Това е старата част. На една част успяхме да сложим по няколко гради, между които найлона е провиснал, а в другата част нямаше гради и се получи пропадане с всичките ми багажи и тече. Къщата е дезинфекцирана с варов разтвор навсякъде и измита. Вече имам покрив от найлон, който издържа пробния сняг. Стените ми са от картон, а покрива ми от найлон. Много е топло, приятно и задушевно. Ето, топло, светло, приятно. Стени от картон, покрив от найлон и остатъци от имущество. Това е в момента от дома. Вземах и нареждане на община. Всеки момент кофата ще забравя. Следващото нещо. Днес, 13 януари 2014 година, без да съм уведомена, община Габрово започна да изхвърля строителните отпадъци, заедно с личните ми вещи и останалите под развалините годни за използване строителни материали, повреждайки ги. Това успях да спася няколко лакомици, част, три гради части, няколко железа, които ми трябват и
три тухли четворки, 6 парченца единични и 5 единични решетъчни тухли. Е, това е от цялата къща, която ни остана. И съответно обувки и лични вещи, които успях да събера из развалините. Да, все едно, че е война. Ето, долу ми е откачена изолацията. Ето така изглежда 86-годишната ми жилищна сграда, която издържала на бури, наводнения, урагани, земетресения, но наложите на дирекция Национален строителен контрол и община Габрово, на подкрепата на полиция, съд и прокуратура не можа. Сега всичко е по този сняг. А така е вътре в къщата под снега. Вещи, които чакат да бъдат изсушени и почистени от варовия разтвор. Водата, която е събрана в съдовете, е замръзнала преди да завали снега, валеше дъжд на някои места. Найлона ми прокапа покрива. Покрива издържа. Макар че снега за сега е малък, само 10 см, но температурата пък е стабилно отрицателна. На 31 януари в 22 часа и 40 минути температурата в стаята при цял ден работещо подово отопление е 2 градуса. А за в коридора и на другите места из къщата да не говорим. Това е най-топлата ми стая. Ето в този чувал успях да събера парчетата мазилка, които бяха зад вратата напускани, така че да не мога да влизам. А ето тук все още има парчета. Всичко е унищожено. Ето тавана, как е падало следствие на блъскането, на жестокото блъскане от страна на строителната фирма, наета от ДНСК. Целта е да се направи имота негоден за ползване. И са се постигнали целта. А как се живее в тази обстановка, сама знам. И трябва нашите, тия, които измислиха болните мозъци, да дойдат да поживеят няколко дена. Не стотици дни, както съм аз. Ето. Това е. На втората година от събарянето ми бях официално уведомена с писмо от директора на областна дирекция на Министерство на вътрешните работи Габрово, че Министерство на вътрешните работи е технически некомпетентна институция да дава заключения относно показатели на строителни обекти. Тогава какво разследване е проведено и каква справка е дадена от ОД на МВР, на прокуратурата, за да стъпи тя на нея и заедно с административен съд години наред да твърдят, че няма законно нарушение от страна на дирекция Национален строителен контрол. България, прекрасната земя, в която аз родих се и обичам, властта с лъжа ми разруши дома и няма към кого да се обърна.